Вратил съм се аз без да го планувам. Родителите ми така са го решили. Дали изобщо съм ги развълнувал? До последния си дъх съм се запитвал. Не помня детските години и майчина прегръдка аз не помня. На 7 бях, когато са ни разделили. Не зная как не мога да си спомня. С баща, сестра и брат останах, а майка ми не знам къде се тяна. Душата ми и тялото ми бяха в рани. От тогава почна моята драма. Растях по домове и интернати, на никого не бях потребен. Едва щом станах пълнолетен, свободен бях, макар и беден. На майка си простих за всичко, баща ми си остана същия деспот. Полагах адски труд за някоя паричка, но честно ги изкарвах и с пот. Така годините минаваха. Усмихвах се, не се оплаквах. Понякога всички ме забравяха. Да им потрябва помощ, с нетърпение очаквах. Живях, но само аз си зная как и колкото можах в този свят аз оцелях. Пред нищо и пред никой не подвивах крак, но децата и не създадох, не посмях. Макар и млад, аз вече съм звезда. Звезда, която в небето свети и бдя оттам за всичките деца. Не искам никое дете болка да усети. Сега тук вече има майка, баща ми също е при нас, а брат ми и сестра ми все се вайкат. За мене плачат, даже с глас, но само искам да им обещая, че аз отгоре от небето ще ги пазя, не ще ги изоставя. Звезда съм и за тях, аз винаги ще светя. Тук вече има майка, баща ми също е при нас, а брат ми и сестра ми все се вайкат. За мене плачат, даже с глас, но само искам да им обещая, че аз отгоре от небето ще ги пазя, не ще ги изоставя. Звезда съм и за тях, аз винаги ще светя.